Икономически новини. Държавата да помогне на бизнеса, като намали осигурителната тежест. Това предлагат финансисти и предприемачи. Всеки месец разхода за данък общ доход и осигуровки на този производител е 120 000 лева. В неговите фабрики работят над 500 души. Средната им заплата е 600 лева. Много преди нашите политици да заговорят за криза, той е разбрал, че предстоят проблеми. Още през месец септември уведомих моя персонал, че преустановяваме инвестициите за неопределен период и започваме стягане на коланите. Собственикът няма намерение да се възползва от държавните помощи за заплати. Казва, че по-ефективна подкрепа ще бъде намаляването на осигурителното бреме. Нашите политици не могат да разберат, че персонала и работодателя сме от едната страна на бариерата и осигуровките, данъка върху общия доход, ДДС-то, това тежи както на мене, така и на персонала. И ако останат пари за работодателя, той ще ги даде за своя персонал, защото ние държим на хората си. Вече години наред икономисти предлагат рязко смъкване на осигурителната тежест. Намалението на осигуровките действа много бързо. Тоест, ако бъдат намалени на 1 март, още през март месец работниците и работодателите ще усетят позитивния ефект. Осигуровките изяждат над 31% от заплатите ни. За да усетим ефекта от намалението, то трябва да е най-малко от 7 на 100. В момента фабриката работи на 85% от капацитета си. Ще се справите ли вие? Ами, ние ще се справим. 100%. 8 на 100 спад на осигуровките би спасил до 150 000 работни места. Точно толкова, колкото очакваме да загубим заради кризата. За BTV новините, Вяра Андреева.